случай, нали, на Джафан тук, тя не е тук, но на Джафан е джийска. В такъв случай изчакахте да излезе. Не можем да я пуснем без пропуск. Нали е свободен достъп до залата? В момента не, с пропускателен режим. В момента не. Изчакахте, ще предупредим госпожата, че искате да я връчите писмо. Да, това е чудесно, ако може, нали, да... Ако може, да се на госпожа Мария Бояджийска. Предава ти свързано документ. Свързано с конференцията, да. И ние... Кодът е 500 лева за конференцията на човека. Ще вляза като журналист, въпреки че съм гражданин, ще си покажа картата. Искам да попитам от кого имате такова нареждане, да не бъдат допускани граждани. По молба на хотел охраняваме събитието и допускаме хора с пропуски. Така молба към хотела. Чека ли са моите неща? Перспективата под безопасното изгаряне на отпадъци.